Много технически параметри чухте, много благодарности казвате. Искам да изкажа още малко за всички, които се постарахме да имаме различните гледни точки. Дали има смисъл да правим това, което е днес? Използвахме и лабораторията на господин Костов, използвахме експертизата на Сашо Гончев, с много други, за което ми благодаря, че се отзоваха да могат да помогнат за взимането на решение за европейския газов към Балкана. Преди година, даже преди 6 месеца, някъде, тази тема звучеше като хипотеза, като някаква вероятност. Дори много от вас, от други него проекта Тополаник, си мислиха, че надали ще дойде време, в което по този начин в България, на такова ниво, експертно, присъствието на компании от Европа, САЩ, Турция, Русия, ще можем да говорим за реалните проблеми в този сектор. Лидер в Европа, или президента на Франция, на Германия и на Италия, от колегите да не е запознат с нашата идея. Сиреч предварителната логистика беше направена. Защото България опита на няколко пъти по другия начин. От 2006 година с Южен поток подписване на споразумение, които не бяха съгласувани с Европейската комисия. Да, някой ще каже, тогава не е имало третия регулационен пакет. Няма войната в Украина, нямаше условията на санкции. Да, действително, света беше много, много по-спокоен тогава. Но фактът е такъв, че впоследствие Европа, заради куп грешки, искам да се връщам назад, наложи влизане в процедура на България и то, нека бъдем честни с колегата, претекстът беше проведените конкурси. Истинското спиране зад сената беше политически. Нарастващите тогава напрежение между Европа и Русия. Последствие санкциите и охладняване на политически план на отношенията до времето на студената война. Ние отговаряме за България за този период. Абсолютно всички.